Здравейте, приятели Аудор! Съжаляваме за това, че извикаше от много време, но просто сме много заети с училището. И вижте какви рибки хванахме от Конащата гора в град Сливен. И да... И очаквайте сега... видео скоро в канала. Очаквайте видео, даже може утре да направим видео, защото мислим пак утре да ходим в гората, но ще видим. И така, сега, колега, нека да ги изсипим. Хайде. Сега ще ги изсипваме. Опа, горе си на колегата. Моите обаче бакарата и се развали, затова ще ви дам какво. И така. Внимателно. Опа. Ето го бента, който са го развалили. Не знаем кой го е развалил. Гледайте какъв голям бент, дълбок. Но има лоши хора, които го развалят. И така, хора. Ами, сега гледайте, ще захраним. Червите сега бяха паднали, но това е друг въпрос. Секунда само да ги отворя, колега. Колега, отвори ги и ги сипва. Така. Сега не гледайте, че са така. Не гледайте, че има малко вътре в тях. Да исках реч, които не ги паднаха. Така. И ги захранваме. Навсякъде. Да, там бе. Там пъгълчетата, те пак ще разнесат във водата. И кутийката е така. Тя не падна спокойно, хора. Ние сега ще я вземем с нашия екип и така. Ами, до скоро, хора. Хайде.